Мой. Да. Тя как да се съберат приятелчета. Така. Започваме, приятели. Обещахме ви да направим това интервю, което... Как е манечета? Е, браво, 200 човека веднага, ево. Цак, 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 цак. Готови ли сте за истината? Здрасти, браво, браво, 300 човека, идеално. Така, здравейте, приятели. Обещахме ви интервю ексклюзивно с Тодор Желязков. Миналата или по-миналата седмица ви информирахме за опит от продукцията да му затворят устата с покана за доброволно изпълнение за сумата от 100 000 лева като неустойка по договора, който са му предоставили. В времето, през което не се видяхме и не се чухме, Нова телевизия излезе със становище, че те нямали никакви правни отношения с после след интервюто ще имате възможност да зададете вашите въпроси и евентуално, ако са смислени и възпитано и интелигентно зададени, ще получите и вашия отговор. Застигнахме до там, че Нова телевизия излезе становище, че те нямали правни отношения с участниците и с една дума си измиват ръцете, че нямат нищо общо. Сега, тъй като Тодор Желязков нямаше възможността по телевизията, както са останалите участници, да бъде поканен и да разкаже неговите преживявания и възгледи и това, което е възприел от предаването. Днес има възможността без цензура, а пълно свободно да разкаже цялата история. Тодоре, значи имаш думата. Като цяло знаете, нали, още от самото начало, че не съм много доволен от самата организация на играта, самите организатори. Още от влизането започнаха с разни лъжи и така нататък. Искам да започнем. Сега първо искам да ви кажа, че аз това не го правя с цел да се оплаквам или да ви казвам, че не, аз едва ли не да се оплаквам, че много зле ми е било вътре. Не, в никакъв начин не искам да изглежда така нещата. Значи правя го единствено с цел. Това изказване или тази истина, която ще ви кажа, както съм видял аз вътре, че с такава цел, че тези, които решат да кандидатстват отново за това предаване, просто да знаят какво ги очаква вътре и да не са толкова предубедени в очакванията си, че вътре ще цветя и рози всичко. Та дори искам да питам, че си ли бяха те с теб? Това, което предварително, което ти представиха като предаване и като условие и като всичко, оправдали очакванията и за какво да, ако са ти изували, за кое те изуваха? Като цяло, да мога да почна от кастинга. Кастинга е съвсем нормален, нали? Отивате, фърлят ви договора на една маса, трябва да го прочетете набързо. Те ви казват, че това са просто формалности, той е такъв топ. За договора малко по-късно Петър ще ви разкаже, нали, като по-юридическо лице, за какво представлява договора. Хвърлят ви го този договор и ви казват, подписвайте го. Това са просто формалности. Аз като го прочетах вътре, не пишеше какво имам право аз да правя. Пишеше в договора изцяло, пишеше какво имат право само те да правят към вас. Значи фактически аз им казах, че там аз тук не виждам никакви мои права. Те ми казват, това са просто формалности, не се притесняй, насякъде. А казаха ли ти, че ако не подпишеш договора, ще вземат друг участник? Да, бе, разбира се, казват, че ако не го подпиша сега този договор, това е още първия ден на първия кастинг, на първия кръг. Че ако не го подпишеш този документ сега, този договор, няма да продължиш напред в кастинга и така нататък и ти се отнема възможността да участваш в това реалити. Нали, така толкова
добре представено реалити тогава беше. И аз го подписах, викам, нали, спомня всички го подписват, спомня е формалност просто и така нататък. Подписвам го и минаваме напред към интервюто, влизаш в една стая и почват интервюта. Срещу тебе има 4-ма там продуцента или колко са, няма да им казвам имената естествено, които се задават различни провокативни въпроси, да видят до каква степен ти ще издържиш психически пред камера, пред микрофон. Нали, жехвата с най-милото ти, което са заинтересували, те са се изровили от твоето минало, какво представляваш ти горе-долу и почват да провокират чрез някакви твои неща, които те са разбрали от някъде. И както и да е, минава това интервю. После... Извинете, точно да. Само ще прекъсвам. Според теб, имаш ли елемент на шурбаджанащина при избора на кандидатите? Имаш ли според теб по-добри участници, които са участвали на кастингите, пък не можаха да участват в предаването? Еми, така на пръв поглед, аз когато ги, които участници успях да видя на кастингите, имаше наистина много качествени момчета и момичета, които може би тях е можело да вземат. Сега не знам поради каква причина са избрали точно тези участници, не мога да кажа аз, нали, със сигурност, но има нещо според мен, което те се знаят там, дали е шурбаджанащина, дали е нагласено, дали е някой е човек на някой. Има някои от участниците, които, нали, са вътре без кастинг дори, така да го кажа. А според теб по време на игрите толерираха ли различни участници за сметка на други? Но по време на игрите имаше много, много нагласени неща от рода на това, примерно, ако някой, който е слаб на изометрия днес и е на битка за спасение, махат изометрията и слагат пъзел. Защото, примерно, този човек е добър на пъзел и така се опитват да го западат в играта. Тоест сменят играта. Нагласят игрите според участниците. Да. Точно така. Нагласят игрите според участниците. Това е, може би, по телевизора ви е станало ясно, че някои игри са нагласят според участниците, за да може тези участници евентуално да ни отпаднат, защото те участват в някакъв сценарий тяхен си зад кулисен, който ние вътре някои от участниците дори не знаяхме да представя, че се случва това нещо. Усещахме, че се случва нещо, но точно какво се случва, никой нямаше да представя вътре, нали? Тези участници, които са били в центъра на целия сценарий, те са просто са подбутвани чрез игри, чрез тяхни си игри, които те са добри, малко по-напред в играта, за да ни отпаднат, така да го кажа. Не знам как да формулирам въпроса си, но според теб имаш ли нещо странно в бързината, по която някои от участниците нареждаха пъзелите? Аз включително съм свидетел, без да гледат. Това и не се чудихме вътре между другото за това нещо, да ти кажа често, брат. Вънка не се чудихме, защото знаем. Ние вътре направо стояхме по-добре и с Байси, и с Очкът бяхме. Вече бяха са слели племената и се чудихме. Добре, тези как го решава толкова бързо, това пътва тези сестрите направи. Човек ще се помисли, че са го решавали предварително. Може и така. Казвам. Но човек може и да си помисли това. Не знам, може и така да е, може и така да е, затова не съм сигурен, разбираш. Не можем да говорим без доказателства, да. Но това са нашите оценки. Но като цяло наистина някои пъзели ги решаваха прекалено бързо просто. Разбираш, мисъл, то не беше реално. Ние сме имали преди една по 5-10 минути, по 5-6-7 минути да кажа, айде да ни преувеличавам толкова много минути, но сме имали преди дни, стигаме на пъзела. Аз го гледах цялото. Те пристигат с 7-8 минути закъснение и го решават с такава скорост, с която, нали, без да гледат. Не, наистина може да са добри на пъзели, но това не го упреквам като... Може и да са добри на усещания, без да гледат, да, с затворени очи и да са да, обоняния. Като цяло да наблюдаме толкова подробности. Първият ден от влизането, искам да ви кажа. Първият ден от влизането, нали, отивате
на реченото място и се оставате и срещате се там с отговорника, който е поставен. И той ви казва, че трябва имате 10 минути да си оставите телефони, багажи, всичко, пари, документи, всичко трябва да му предадете и ви останете така както сте, под дрехи и под джапанки. Тогава бяхме под джапанки, защото е топло. И това е, имате 10 минути. И ти викаш, как така 10 минути имам да го направя това нещо, преди това нищо такова не ти е казано. Разбирате ли, не ти е казано, че ще взема багажа веднага като ти, че ще взема телефона, че ще взема това. И ти дават едни декларации, да подпишеш декларации, 80 декларации. Това са игрите, това значи са игрите. Всичките от тези 80 декларации, това са игрите. В тези декларации пише, че ти ако умреш, ма буквално така го пишеш, дори и да умреш, те не поемат отговорност за това нещо. Може ли само аз да кажа тук, защото като юрист мисля, че мога да взема думата. Това виждате колко е абсурдно, нали, срещнах коментари от рода на той Тодор, щом се е съгласил, едва ли не всичко било законно. Напротив, който е запознат с правото, знае, че никой един договор не може да противоречи на закона или да го заобикаля. В противен случай е нищожен. Сами може да прецените, че ако се съгласиш някой да те убие, разбира се, това не го освобождава него от наказателна отговорност за убийство. Защото законът е императив и не може с някакви диспозитивни разпоредби, не разпоредби, ами с диспозитивни съгласия да се отменят императивни разпоредби на закона. Да продължим да разкажи как беше в резиденцията. За резиденцията също ще стигнем. Значи искам да кажа, там като стигнахме, значи всички участници бяхме потресени от това нещо. Нали? Аз мога да говоря от името на всички, но не мога да казвам точно конкретни имена. Че не държаха в този хотел, който ни извикаха, те бяха няколко хотела, които не бяха пръснали, различните участници, държаха на в хотела някои хора да състояли по 4 дена заключени в една стая. Аз мене ме държаха лично 3 дена заключени, защото аз отидох с един ден закъснение, защото имах ангажимент и им казах, че ще отида на 21 юни. И те ме държаха до 24 сутринта, мисля, че беше. Някои са отишли на 20 и са ги държали 4 дена заключени в една стая, което пак никой нищо не ни е казал, ни не е предупредил, че така ще се случи. Аз нямам нищо против това. Нали? Аз нямам против да ме държат заключен нали, там колкото кажат, но да бяха казали при това, да бяха казали така, така се случат нещата, ще отидете, ще предадете дрехите, ще стоите заключени няколко дена, така нататък. Никой нищо не ти го казва. Стоиш заключен в една стая, преди това решаваш ни анкети, какво ядеш, дали спазваш някакъв режим на хранение, дали не ядеш нещо, дали пиеш някакви лекарства, ти ги попълваш тези анкети, в които анкети нищо не се изпълнява. Въобще аз им бях писал, че нямам пилешко, че обичам повече свинско, телешко, салати, ориз. Такова меню да ми носят в хотела. Нищо такова не ми се носише естествено. Носиха ми пилешка пържола, точно това, което им писах, че не ям. Те ми носиха точно това, което писах, че не ям. Пилешка пържола с картофи. Примерно. И така, сутра, обед, вечер ти носят една закуска, припекан хляб с масалце, нормална казармена закуска, така да ви кажа, и вечеря. Се носи в казарма. Такава тресира. Да, такава тресира. Още от първите дни, които влязох. 4 дена те държат заключен. Това е абсурдно, просто беше едно от абсурдните неща. Още оттам почнаха недоразуменията, тъй като преди това всички знаехме, че наградния фонд е 200 000 лева. До този момент, разбирате ли? Всички знаехме, че наградния фонд е 200 000 лева и когато надържаха заключени в стаята вече... Това след като подписахте договора? Естествено. Чакай, искам да извиня. Може ли да прекъсна? Значи тези хора говорят за нарушаване на договор, а те са подписали договор за наградния фонд 200 000 лева. Не, то в договора не пишеш наградния фонд, не пишеш сумата. Но обещанието ми беше... На приказка никой не е казал, че наградния фонд е по-малко тази година, разбираш, смисъл,
Никой не чува казва на кастинга, тази година ще е по-малък наградния фонд. Така и така, така и така. Никой това нещо не чува казва. Това ще го присвършен факт. Това не го казаха присвършен факт точно така, когато вече бяхме вътре. Разбираш ли? И ти вече не можеш да се откажеш. Там разбираш ли? Мисъл, ти ако се откажеш, те ще кажат, че ще съдят и така нататък, че ти си подписал договор и така нататък, че ще го нарушиш, че трябва да вече си влязъл в играта, не можеш да напускаш така, имало клаузи и така нататък, и така нататък, пълни щуроти. Почва да бъдат манипулират с една дума, да се шантажират. Манипулират с една дума, така е точно така, от правилната дума. Така, тук съм си да не забравя няколко от важните неща. Както и да е, това е началото на играта, нали? Когато влизаме. Ограничаването на нормалните, така, ограничаването на нормални житейски нужди. Това също беше абсурдно, тъй като нали, никой не е очаквал да влезе вътре, ни участниците, аз примерно съм очаквал, като влизах в това предаване, очаквах хубаво държание към нас. Нали, ние все пак сме главните актьори на филма като цяло, да се държат културно в нас, да имаме право да отидем в туалетна, да имаме право да си говорим помежду си. Но това въобще го нямаме право като цяло. Това пак го разбираме вътре. Ние нямаме право да си говорим помежду си. Примерно аз искам да кажа нещо на Милен или на някой там, ако става брат, така и така днеска играта. Млъкни! Млъкни! Тодоре, млъкни! Само това се чуваш. Тодоре, млъкни! Нямаш право да говорите. Не си говорете, не си говорете. Нямате право да си говорите. Може ли да отиде от туалетна? Не, не може. Как не може да отиде от туалетна, човек? Не може да отиде туалетна сега, там има много хора, ще трябва да ме види някой, ние сме били публични лица, общо взето пълен концлагер. Нямаме право да отидем от туалетна, нямаме право да си говорим, общо взето нямаме нищо право, разбирате ли, смисъл, само дето ни бяха върлени на ръцете и ни наволиха на синджър, е така горе-долу. Ние да бяха честни игричи. Да. За нормалните житейски нужди дори нямаш право да ги изпълниш. Разбирате ли, дете се карат постоянно, ти казват това нямаш право, няма ти право да... Имаме право само да се караме, ако се караме, най-добре. Значи, ако се караме помежду си, това е най-интересно като цяло. Но ние повечето пъти се разбирахме вътре и те беше доста криво като цяло на някои от организаторите. Така, ограничаването, това беше наистина много гадно нещо. Ограничаването на нормалните житейски нужди, това беше отвратително. Така. Значи. Значи, още от началото искам да ви кажа, от първите интервюта, когато почнат да ви взимат, те ще почнат да ви казват, примерно, кажи сега, как се чувстваш вътре на. Как се чувстваш сега? Да, имаш да, ли някакъв да. Сценарий нагласен, който ви казваха, какво да казвате? Ами, точно, примерно, влизаш вътре и ти казваш, как се чувстваш вътре? И ти казваш, ми добре, нали, интересно ми е, така и така. А и те ти казват, примерно, ма не, не го казвай така, кажи го сега. Ами, малко съм напрегнат, малко, не знам сега другите участници как ще ме приемат, малко, примерно, Милен ма гледа странно. Кажи го по този начин. И ти трябва така да го кажеш, разбирате ли? Смисъл, и те по този начин, нали, ма разбирате как се го монтират после, че едва ли не, че едва ли не си го казвам нещо на въпреки за Милен или за който и да е там. Цитирам Милен. А те си изфабрикуват интриги сами. Да, цитирам името Милен, не че спрямо него имам нещо против, просто това име ми е на къла. Може, кажи примерно, имало е случаи, са ми казвали, абе, сега в Вайс ни гледаш ли конкуренция малко, като станахме едно племе и те отиваме на интервю и те, абе, сега в Вайс не виждаш ли малко конкуренция, той е много силен играч. И аз казвам, не, нали, не виждам никой знае каква конкуренция, силно момче, но аз се разбирам добре с него, приятел, че ми е, не смятам, че е чак някаква конкуренция и те обаче не им харесва този добронамерен отговор. И се опитват да го извъртят по всякакъв начин, за да стане, нали, ама да, ама той каза примерно за тебе, че не можеш примерно да плуваш добре. И така ти го казват, че едва ли не ти да се провокираш по този начин и да кажеш нещо лошо за него, разбирате ли, да можеш това да го вкарат.
Слагането, исках да ви кажа, че страшно много ви слагат реплики в устата, които не сте задължени да, ги казвате всеки път, да знаете. Това е, това докато дойде, докато, нали, се отворим, докато установим, че не е задължено да ги казваме тези реплики, минаха една, две-три седмици, разбирате ли? После вече се отворихме, че можем да не казваме всичко, което ни казват те, си е ми право на глас. Но мина доста време и те си бяха монтирали вече доста неща, бяха направили бая вече нагласено. Точно искам да те питам, по време на игрите аз забелязах, че така наречени, че съди или не знам как са, каква го играят отстрани, те коментаторите, постоянно ти правиха забележки. Примерно в случая, когато беше се хванал, дерашът те издърпат от един кол, беше се хванал, и ти беше седнал, мисля, че. И той постоянно ти правиш забележка. Да, нещо. И той ти правиш постоянно забележка. Предварително бяха ли дадени такива правила, че нямаш право, примерно, че нямаш право, примерно, да седнеш или... забелязвал ли си в други случаи, примерно, други участници, които... Брат, седни, бе. Така се назимат несериозно. Не, сериозно сме. Няма да назимат сериозно така. Ма то цялото предание според мен е несериозно. Но както и да. Стигаме до там, че исках да питам, дали забелязва точно обратния случай, където други участници си използват такива помощни, да кажем, средства, но на тях не се прави забележки. Значи, искам да ви кажа, че някои от правилата, те на събират специално за игрите ви, правилата събират на преди битката, нали? Сега от тук трябва да прескочите, от тук трябва да плувате, примерно, от тук ще вземете това, ще го принесете тук. Нямате право, примерно, да минавате от тук, казват кое нямаш право. И после, примерно, ти като решиш в играта да направиш нещо, което те не са го казали на инструктажа, че не е правилно, те веднага ти го вкарват и ти казват, това нямаш право да го правиш. Но това не са го казали преди това на инструктажа, казват ти го по време на играта. И излиза така, по този начин излиза така, че едва ли не някои от участниците мами, разбираш ли, да, че примерно не спортсменско или нещо такова. Но всъщност те преди това още на инструктажа не са го казали това нещо. А точно примерно за битката, когато държахме двамата с Чудомире така, никой преди това не беше казал, че нямаме право да хващаме по средата с една ръка. Никой не беше го казал това нещо. Разбираш? В смисъл, когато видяха, че аз го правя, че сменях ръцете, почнаха да казват, по-бърни ми го държиш там. Ако Чудомир беше направил също, чака ли да му направи заревишка? Според теб. Ема той чудо също си го правеше. Той чудо също си го хващаше от време. А дали му направиха заревишката? Еми на него мисля, че му направиха там един път. Не се сещам точно в играта само. Но сещам се точния пример само. Защото това не го даваха по телевизията как той го прави. Даваха само по теб по телевизията как ти хваща с една ръка. Явно има и от негова страна, пък не са го дали по телевизията. Ами да, има и други примери, примерно, които. Мога да дам. Но не искам, чакай сега, нищо лошо не искаме да кажем за чудо, защото аз лично уважавам. Изключително уважавам, доста силно момче и доста честно. Стронг Кинг Конг, бате. И искрено момче, така че нищо лошо да имам. Много пътни пичага, да. Не, въобще за участниците въобще нямам нищо против никой, брат. Не, като цяло. Като цяло нямам нищо против никой. Това е било едно предаване, играли сме го. Така нататък всеки си е играл, дали ще е бил в роля, дали не, това си е негова работа, но за участниците нямам нищо против участниците цяло. Имам против продукцията цяло. Ти си баща на три деца. Как приемаш този опит да бъдеш очернен пред цяла България, да бъдеш представен като женомразец, като нефер, нечестен спортист, на човек, който не уважава противниците и така нататък, както се опитаха да те представят? Как го приемаш ти това нещо като баща на тези деца? Това приемам като много грозна постъпка от тяхна страна, тъй като те знаеха много добре, че аз съм баща на три деца и да ме изкарат някакъв сексист. Някакъв, едва ли не аз не се разбирам с жените и едва ли не аз не зачитам тяхното мнение. Това беше абсурдно просто. Какво е, което между другото, като става въпрос, защото така те казват общо, че за жените ти не ги уважаваш, така нататък.
Добре, ето, примерно, Джералдин също е жена. Ти с нея има ли си някакви конфликти, някакви... Уважаваш ли като... Нито с Джери, нито с Джери Самон, нито с Ивана, нито с Майя, с Христен, с Симона, с Ева, с... по-голямата аудитория от жените, с нито една от жените съм нямал конфликти, освен с две-три от момичетата, които те си имаха собствено мнение и аз имах собствено мнение, разбира се, и затова се получаваха някакви противоречия, които противоречия, продукцията ги изкарваше като скандали и като, нали, като пика на предаването, така да се изразя. Макар че преди това е имало много разбирателство между нас, много синхрон, много мили думи сме си казвали, които не се излучват, казвали сме си, шикували сме се, смяли сме се, това въобще не се излучва. Излучва се само противоречията, които имаме, примерно спрямо битката, примерно за деня или спрямо стратегията, която трябва да направим, или нещо свързано с ежедневието. Нормални противоречия, да ви кажа. И те се изкараха едва ли не, тези противоречия се изкараха така пред зрителя, че едва ли не аз мразя жените на Тошко, Христово, той ни харесва жените, дали по разни реклами, по рекламите го пускаха, излязаха думи, даваха ги в различен момент, зрителя си мисля, че става някакъв скандал, а то всъщност нищо не става такова. И така нататък. Но това може би ви стана ясно напред в играта като цяло. Така, искам да ви разкажа също за така наречената резиденция, за резиденцията. Най-вече искам да ви кажа. Този творец искам да чуем. Да ви кажа. Първият ден, първото влизане в резиденцията беше от нас ловците. И така, наистина ни... впечатли първият момент, когато отивах на резиденцията и казахме, вау, наистина, много е готина, супер е, тук е супер. Посрещнаха нас с морски дарове първият ден, октоподи и така нататък. Наистина, първият ден вечерята беше на ниво. Но до там, само да ви кажа. Аз на тази резиденция за храната специално и давам точно 2 звезди. Дори 2 са и много като цяло. Но до там ви казвам първата вечер. Байки Рякна посрещна, Иринична посрещнаха, нали, економите, супер топло, изкъпахме се, бяхме много доволни. Но до там ви казвам, в хладилника, отваряш хладилника, вътре има бира, газирано, сокови, някакъв шоколад, примерно 2-3 шоколада, които са купени от Лидъл, аз ги знам лидълски. Аз дори не си позволявам да си ги купувам, като съм навънка. 49 сотинки ли са нещо такова, мисля, че е шоколада лидълския. Алкохол в неограничено количество. Значи алкохол имаш и колкото искате вътре. Тоест да пиете и да събиете. Да, за може да се напиваме. Да, много често накараха да пиенеци. Да има някакви противоречия между нас, караници. Ние избягахме да пием много алкохол като цяло. Алкохол имаше много, но примерно лютеница, салам, кашкавал, сирене, яйца, масло. Такива нормални неща, които ти примерно може да се приеде една филийка с масло и да решиш да искаш да си хапнеш, такова нещо нямаше вътре. Ние сме ги карали по сумати време, по един-два дена сме ги карали организаторите там да ни купят едно масло, един хляб, една лютеница, един салам, едни яйца. Защото, примерно, ако не се еде тази вечеря, която сте донесли, значи как се случват нещата там? Сутринта ти носят закуска, детави, с сандвичи, кашкавал, с салам, някакви изгнили краставички, муклясали краставички, които са престояли около 2-3 часа на слънце и вече са умекнали. Закуската е това. После ти карат на обяд в 12-1 часа преди битката, ти карат някой голям бургер с пържени картофи. Пак една тава с бургери ти дават и ти казват, това ти е обяда. През другото време, ако ти решиш да не ядеш този обяд или тази закуска,
Няма в годиори какво да си намажеш. Той да си искал да кажеш в резиденцията, резиденцията прекъсва, седиш си примерно една две седмици на реката чисто гладен, да. Отиваш в резиденцията, ти дават сутрин, обед, вечер и през другото време да се спасяваш. Да, другото време нямаш, да. Значи няма захранване. Трябваше да. Това, за което ти говориха, че има захранване, реално го няма. Те просто си дават един обикновен храничен режим след това. Хранителен режим, да. Нямаш възстановяване. Ти нямаш достъп до лични ресурси, до лични хранителни продукти, за да се направиш, че нямаш вътре нормални хранителни продукти. И ние яйца нямаш яйца. Едни нормални яйца, които примерно да си направиш, ако не се яде тази закуска или или този обяд или тази вечеря, ако не ти харесва, защото си вечерята... Извиняй, яйца, само да те питам малко за смешно, нали? Майонеза имаш ли преди Никито? Не, преди Ники да апелира за тази майонеза нямаш. Значи Никито е извоювал майонеза. Да, Никито е извоювал майонеза, братле, ебал, че извоювал майонезка, поне после се зареждахме с майонезката. Нали, имаше такива много участници, те дори няма да споменавам имена, защото не е културно от тях не ми да говоря. Много участници вътре апелираха за различни продукти, които те обичат да ядат и искаха да им бъдат доставени. Много често не им бяха доставени, разбираш ли? Много често не им бяха доставени тези продукти. Или примерно се доставят тези продукти, но ти ги доставят последния ден вече. Дени преди битката за територия. Разбирате ли? Един ти ги доставят в първия ден, който си ги поръчал, доставят и след 2-3 дена закъснение. Нали? И всеки, като кажеш на организатора, ама защо така толкова са бавите? Да, какво беше между другото отношението към снимачния екип? Защото нали все пак имам снимачни екипи през цялото време. Значи, с тях как се отнасяха? Значи те имам момчета и момичетата, защото имаше много редакторки жени. Момчетата и момичета, те бяха на нашия хал, горкичките те бяха експлоатирани от тяхни си договори там, може би тяхното е много по-значимо, тъй като те са си на работа, нали? Мисля да кажа, че по същия начин отношението как към вас, грозното отношение е било същото. Тоест, отношението към нас е... Едно чурбаджийско отношение към техните работници и техните играчи, така ли? Така ли да го приемем? Значи, за мен е държат се към тяхния си екип, самите им шефове там, не знам кои са продуцентите, се държат наистина обратително с екипа им. Храната им е дават в никоти, една нищожна храна, няма да споделят точно какво ядат момчетата и момичета, защото аз на моменти съм ги съжалявал дори какво ядат, викам как не ги е срам да ви дават такива неща, ви по цял ден на снимате. Се занимават с нас, тия викат, не това е, защото може да направим. Това не се предлага. Наистина, с тях се държат също не толкова добре, колкото с нас. Но това естествено, никой няма да излезе така да ви го каже, както аз ще го кажа. Но аз... Както и досега, никой досега участник в реалити предаване, изобщо по национална телевизия, досега никога не е излезал така честно и открито да говори. Това е, мисля, че трябва да уважим най-малкото тази смелост и тази откритост на Тодор, въпреки че може би някой от вас, поради различието между техния профил и на профила на Тодор, Тодор все пак е спортист, той не е ядрен физик. От него няма как да очаквате да използва изрази като Мари Кюри или като някой писател. Разбира се, но трябва да уважим неговата откритост, неговата смелост и неговата честност в момента да разказва всичко това пред вас, защото досега не е имало такъв участник, досега в над 15 години реалити предавания, някой така да застане пред вас открит. Затова... Значи докъде бяхме стигнали, да, по принцип това наистина е така, бяхме стигнали до резиденцията, че се държат наистина гадно с екипа си също и от... Този екип, който не снима нас, нищо не зависи като цяло. Всичко ми се казва какво да се прави на окото, всичко ми се казва как да се процедира, как да не се слагат думи в устата, с кои точно да станат скандалите и така нататък. Те следят много внимателно какви са взаимоотношенията вътре между различните хора в къщата и почват на различните интервюта да почват да ви казват за кой как да говорите, за да може да създадат едно напрежение, нали, което да прерасне в конфликт след това.
и да могат да го излъчат на вас, за да е по-интересно. Те казват, че това е най-интересното, конфликтите вътре е най-интересното, което за мен не би трябвало да е така. Не би трябвало да е само аз да кажа нещо, че според мен едно предание с така огромна, огромна гледаемост наистина, трябва да възпитава в зрителите си, защото огромната част от зрителите са или непълнолетни, или млади хора, които все още изграждат характера си. И е редно такива предавания да ни възпитават и да ни издигат на пиедестал лоши качества като лицемерие, като желание за победа на всяка цена, да се мине през трупа на човека. Това според мен една телевизия не би следвало, национална телевизия не би следвало да предава по този начин тези послания към младите. Защото ние сме свидетели на моралните ценности на новото поколение и може би, не може би, а със сигурност телевизиите имат голям пръст в липсата на такива от тях. Давай, брат. За резиденцията бягнаци, нали, че нали, не е това, което изглежда, както изглежда по телевизора, но значи на вечеря много често ни даваха китайско. Разбирате ли, това беше абсурдно за мен, но аз китайско по принцип не е ям, като съм навънка. Това е... Китайско в резиденцията ли ви даваха? Китайско, брат, китайско. Това е естетска резиденция, значи. Китайско. Това не е резиденцията на Тодор Живков. Сега бе, китайско ще ям, аз съм в резиденцията, съм вътре, ще ям китайско за вечеря. На другия ден трябва да стана и да уча да играя териториална, в която може след това да не се върна в резиденция. Защо кръстат резиденция? Да я кръстят, примерно, Виличка, да, Вилата кръстят, трябва да кръстят. Или Бунгалото, да, както искат. Не знам аз защо. Резиденцията е да дадат китайско за вечеря. Това е абсурдно, разбирате ли, смисъл, рис, спагети. В една тава е сложено, са сложени по една купчинка рис, по една купчинка спагети. Тук зеленчуци с пилешко там, с сладък кисел сос, тук панираните пилешко, еско, гъбите им, така, и ти от всичко си гребва, всеки си гребва от всичко и си слага в чиниката и си чоква и си яде, и ти горе-долу пак не се наяждаш. Пак не се наяждаш, това е, зима са, после прибира са тая тава и ти нямаш какво повече да хапнете, разбират ли, в смисъл, хладилника има 2-3 шоколадчета там. Това е резиденцията. Да, това е резиденцията, ви казвам. И ти повече нямаш, ти можеш да си леко гладен още, но нямаш какво да хапнеш. Имаше някакви чипчета, които рекламираха там, брускетти, маретки и не такива неща, му трябва да хапнеш нещо такова. До хралата. Общо, защото нямаш този арсенал от продукти, който те представят, че едва ли не вътре имаш всичко в резиденцията, ти го нямаш това нещо. Най-големото удобство в резиденцията, разбира се, е, че имаш легло, възглавница, четка за зъби да се измиеш, душ, баня. Това е най-голямото удобство, нали, като цяло, че го имаш в резиденцията. Но от страната на храната просто е, всичко е булшет, да знаете. Няма, не е така, както изглежда по телевизора, че ние сме отсипани с храна. Да. Както и да е, така, за резиденцията това ми беше най-важното, което искам да ви кажа, че въобще вътре е пълен абсурд с храната. За стопанството, много искам да държа да ви кажа за стопанството. Значи, още при влизането те така представиха нещата, нали? Представиха нещата за стопанството, че има втора дестинация, на която ти може да се паднеш, ако завършиш втори, падаш се на втората дестинация и отиваш на стопанството при козите. И там ти можеш да се изработиш храна, с която да оцелееш. И естествено, това беше пак поредната лъжа. Разбирате ли? Тоест нямало е такова нещо, така? Не, нямаше. Тоест нямаше такова изработване на храна, аз ще ви кажа. Разбирате ли? Значи отиваш първия ден, отиваш на дестинацията, примерно стопанството се е паднало, завършили си втори, падат се стопанство, отиваш на дестинацията и там те очаква един пакет леща, един пакет урис, половин килограм картофи, две краставички и три домата, примерно. И ти с тази храна, с това, което ви го изборих, един пакет леща, един пакет урис, половин килограм картофи, две краставици, два домата, с тези три пакет, две пакетчета и половин килограм картофи и две краставички, ти трябва да изкараш 8 човека, трябва да изкарате 5 дена там. 8 човека 5 дена трябва да изкарат там.
Значи, не, ще да питам, какво мислиш за тая тайна закуска, дето получаваш вашата племенничка? Ще стигнем до там, само да ми кажа. Значи, тип, нали, получаваш ги тези продукти и ние им казваме, нали, ние няма да ни стигне това ядене, по никакъв начин няма да ни стигне за 5 дена. Надяваме се да им дадете работа, да, като доим кожите, като храним животните, нали, нали, вършни, наистина си имаш работа в стопанството. Купахме едни дупки да направим, да направим един навес на кентажа за кожите и така нататък. Имаш си работа като цяло и той човека наистина искаше да ни дава да храна. След всяка свършена работа искаш да ни дава храна. Искаш да дойде да ни даде един пакет макарони, примерно, един пакет ориз също, един килограм домати, краставици, имаш си парник му човека, чушки, моркови, но не му се разрешаваш. Знаете ли какво значи това? Значи ние бачкахме по цял ден и това, че трябва да си изработим храната, беше само за пред вас зрителите. А всъщност вътре в предаването нищо такова не ни даваха, разбирате ли? В смисъл, те му забраняваха на кентажа да ни дава храна на нас. Разбирате ли, когато ние отивахме да си вземем от кокошките яйцата, нямахме право да ги взимам. Разбирате ли, което е абсурдно. Те значи пак извършват един вид лъжа. Пак са наизлъгали, че ние ще отидем на някаква дестинация, на която ще си припечелваме храна. А то такова нещо нямаше. Ние на втория ден бяхме изяли вече всичко, лещата, ориза и картофите. На втория ден 8 човека сме все пак. Големи мъже и жени, няма как да едем по половин картофче на ден, след като имате половин килограм картофи, ще гледате да хапнете, да имате сила за битките и така нататък. Но до втория ден имаме храна. Третия, четвъртия и петия ден нямаме никаква храна. Само да ви кажа. И това, което го работим, не ни се дава никак нищо отстрани. Разбирате ли? Направиха ни с 300 зора, с някаква много тежка драма, направиха ни с 300 зора някакво изключение там, че ние уж, нали, че работим, че едва ли не кентажа е да ни дава един пакет ориз. Това беше един път съсещам, беше в цялата игра. Аз имам 4 стопанства. 4 стопанства, един път дойде кентажа да ни даде храна. Награда, че сме свършили нещо. Това е абсурдно, разбирате ли. Това пак е един вид измама. Аз им казах още там. Ви викам, пак мамите. Значи ни викам, трябва да си изработваме храната, а всъщност нямаме право. Е как така, викам, нали затова идваме на тази дестинация, затова сме си го извоювали. И така нататък. Еми това са правилата, такъв е договора, ви сте го подписали договора си, не може да не противоречите, дрън, почват да манипулират една с договора. Але, имаше си противоречия от тази гледна точка, тъй като това направо беше безумно. Значи те с каква цел го правят това нещо? Те го правят с цел да може ние да стоим гладни, да не се изостря вече сетивата, защото като гладнееш, като стоиш гладен, ти се изнервяш, ти малко или много ставаш нервен. И да почнат да станат конфликти между нас, за да можете да ги заснемат. Защото те, както видяхте, те хубави моменти не ни излъчиха. Те излъчиха само негативни моменти, само караници, едва ли не. Ние вътре сме стояли и само сме се карали. А това въобще не беше така, само да ви кажа. Въобще имахме много приятни моменти, много хубави моменти, които въобще не се излъчиха. За стопанството, наистина, това беше много голям булшет. Разбирате ли? Просто пълен булшет беше това. Значи, нещо друго искаш да напитам? Съвсем забрах, аз то... Ти както са наел, аз да, искам да прекъсвам. Давай, ако си свършил за стопанството, разкажи за така наречената река. Ако имаш нещо за стопанството, още да не те прекъсвам. Не, това беше най-големия булшет, това исках да кажа. Това, което ми разказа за реката, е доста интересно, искам все хората да го чуят от теб. Да. Не, реката не искам да ви кажа, не. Беше ли много далеч от цивилизацията? Реката е дивата река, само да ви кажа, че не беше толкова дива, да ви кажа. Тя беше на около 1-2 км от най-хубавите курорти по южното ни Черноморие, тук в Бургас, Лозенец и Китен. Тя беше точно между Лозенец и Китен. Значи вечерта аз чувах там на лагера, като бягме, се чуваше музиката от Зангадор,
в Китен и Хасиенда. И хасиендата в Лозенец, който е ходил, да. Безплатна реклама им правим, не е проблем, ние сме над нещата. Няма нищо. Няма проблеми. Който е ходил на хасиенда и на Чаледора. Сутрин през деня глад, вечер слушате Преслава и Глория. Вечер слушаме диско, Преслава, Глория, всичките, ясно. Всичките се... На Криско новата тогава беше много нащелява, спомням, само ние са... Се пускаше новата песен сега, не сега, тогава ще по време на лятото имаше една песен, беше направил, не знам с кой там. Имаше една песен, много е много. Да, постоянно слушахме. Като цяло не беше толкова дива реката, да, беше съвсем близко до Китен и до Лозния, само да ви кажа. Аз преже съм се от тук, от местността и знам много добре къде се намирам. За повечето участници може да се е струвало наистина диво място. Макар че и те видяха, че не е толкова далече от цивилизацията, на 20 минути пиша, така ще го кажа. Това, ако е далече от цивилизацията, трябва да си безумен. Ако беше на 10-15 км навътре... Е, ти можеш аз пиша да се прибереш? По принцип мога да се пребера пиша, защото аз живея наистина на 35-40 км от дестинацията, е тук така е наблизко. Но пък и пътчета да ги познавам, горски джен. Пътчета, всичко ми беше ясно. Да, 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 да. Реката не беше толкова дива, първо искам да ви кажа. Нали, наистина беше гадно като дестинация, защото имаше много комари, имаше пепелянки, имаше много гадинки, които застрашават живота ни от охапване, различни алергии, които се получават на кожата, на организма му се получи. Наистина, от тази гледна точка беше диво място, но да, от изолирана гледна точка от цивилизацията въобще не беше толкова дива, беше съвсем близко до града, да ви кажа. Имаше се рибари, които си ходиха там из реката, различни рибари, които минаваха от време на време, дори ме поздравяваха и се чудиха какви сме ние и така нататък, какво правим там. Съвсем нормално си е като цяло. Не е нищо, кой знае колко диво, така да кажа. С изключение на гадините, с изключение на... Да те върна на това, че имаше няколко участника, които поради медицински причини трябваше да прекъснат участието си. Там имаше ли лекари? Имаше ли медицински екип, колко време на игрите? Имаше медицински екип, наистина бяха страхотни момчета. Ево, медицинския екип наистина е на ниво. Но това е, че медицинския екип, примерно, иска да ти направи нужните изследвания и всичко, което ти е необходимо за дадената травма или за даденото неразположение, което ти се намираш, но продуцентите не им дават. Аз ще ви кажа. Значи, аз, примерно, моят крак е щупен от битката с Чудомир, е щупен. Наистина пукната, пета метатарзална косма е пукната. Бъдат е долу на ходилото. И момчетата ми казаха, че нали, по принцип искат да ми направят снимка, но не им се позволява, разбирате ли, по принцип трябва да ме закарат да ми направят снимка. Чакай, извиняй, че те прекъсвам. Тоест искаш да кажеш, че по време на играта, когато си получил тази травма, лекарите, медицинския екип на место е препоръчал да ти направят рентгеново изследване, но продуцентите или там тези, които са отговорници, не са позволили това нещо да се случи. Не, ти дори да искаш, не исках да кажеш. И в последствие ти излиза, че имаш щупен, и като излизаш от играта, излиза, че същата травма означава един щупена кост. Така ли? Щупена кост, да, точно. Тоест, искам да ти кажа, че те дори да са искали, не исках да кажа, че те дори да са искали да ми направят рентгенова снимка, те просто, ако продуцента не им разреши, те няма да ме направят. Но в конкретния случай те препоръчаха ли да се направи? Те ми казаха, че единствено могат да ми стегнат крака с бинт и да ми дадат болко успокояващи. Единственото, което могат да го направят е това. Разбирате ли, аз им казах, нали, че крака ми изглежда страшно зле. Добре, сега извиняй, значи да прекъсвам. Добре, след това нещо, те видяхме ги какви са те, след като ти пуснаха това покана за доброволно изпълнение за 100 000 лева, къде ги намерят тези. Това са огромна сума. Но както и да е,
Смяташ ли да ги съдиш ти? Защото ти според мен имаш доста повече основания да ги съдиш, като те не са се направили. Ние не говорим за това, че Тодор е поел риска да бъде там и да е получава травми във връзка с игрите. Ние говорим за това, че те не са му дали възможност да има информиран избор. Тоест той е имал, ако дори и да е бил с счупен крак, то дори е имал опцията да каже, не ме интересува, че крака ми е счупен, аз ще продължа, но те са били длъжни да му дадат възможност за информиран избор. Тоест да трябвало да му направят рентгенови изследвания, след като са видяли състоянието на крака. И в основа на това рентгенови изследвания, Тодор е можел да каже, аз ще продължа. Да се преценява дали да продължа. И това според мен, като юрист, е изключително нарушение, не на договора, на закона и на всички морални норми. И ти имаш абсолютното основание да ги осъдиш дори, не само да ги съдиш. Аз имам основание да ги съдя. Мислех да го избегна по принцип това нещо, брат. Мисля да го избегна, нали, да не се занимавам. Но след като те пуснаха доброволното изпълнение. След като те доброволно изпълнение, аз не ми остава друг избор, освен... Съжалявам. Я да си пусна моето искане, тъй като аз също съм увреден. Тогава нататък, между другото, нито едно състезание не ми върви. Само да ви кажа, аз тогава отказах едно състезание заради тази травма. Още излизането има предложение за среща. Отказах го, защото бях контузен, кракът ми беше страшно зле, не може да се готвя. И сега следващите две състезания, които играя, аз ги играя вече не толкова сигурен и получавам загуби по този начин. Аз вече съм несигурен в моите движения, мен крака ми постоянно ме прави проблеми и постоянно ме боли. Той ме е зараснал на криво коста, то се вижда къде е зараснал на криво, деформиране крака там точно и е напълно видимо е, че е бил счупен. Брутално е то. А трябваше да ми направят една снимка просто и да ми кажат кракът е счупен и аз вече ще се преценя продължавам ли или не. А те ми го стегнаха само, дараха ми болко успокояващо и аз им казах, нищо му това му, трябва да продължа, какво да правя аз. Искам, не искам, трябва да продължа в играта. След като ме стегнат крака и са ми дали болко успокояващи, аз не мога да си сложа сам диагнозата, ми той ми е счупен крака, аз го виждам през кожата, така ли да кажа. Няма как. Разбирате ли, те просто не ти дават възможност, разбирате, не ги интересува дори. Те дори не ги интересува и да ти е счупен крака, не ги интересува като цяло. Само да ви кажа. За каквото и да ви се случи вътре, за тях е по-добре да ги интересува, отколкото примерно да направят всичко възможно, да ви съхранят и да ви запазят здравословното ви здраве, да го запазят здраво. Тоест, живота и здравето не са на първо място там, така ли? Ние живота и здравето там въобще не са на първо място за тях. За тях е най-важното да продължиш в играта, да си направят ти предаването, да може да си свършат снимките, да си, нали, всичко да си им е чисто, да си направили там, да си почне излъчването, да си почне цокането там, тяхното си цоцане, милионите им деца ги правят, хилядите или милиони, не знам. И това е те да те изхвърлят, като свърши предаването, те изхвърлят нарушението, да търсят, да питат как ти е крака, не ще знае. Как е това, какво е това, нещо има ли, че е това, нищо, никой не те интересува. Затова е много важно. Добре, как възприемаш ти това, че всички останали участници до един бяха поканени на живо в студиото, в телевизията и имаха възможност да говорят? Защо според те? Не си само мисля, само 20 не бяха поканили. Да, само 20 беше на запис. Не бяха го поканили. Джери не бяха поканили. А имаше там някои други не бяха, но нали, според мен те си нали, искат не знам, искат може би да ми запушат устата. Нещо без страх от това, което ще кажеш. Нещо може би имат предубедени са кой как ще говори, може би, затова... Може би защото няма как да ти сложат думи в устата. Искат на запис да може, ако кажеш нещо, което на тях не им харесва, да могат да го изрежат, естествено. Така мисля аз, нали. Това е според мен това, което аз мисля. Като цяло, говорихме за травмите и за здравословното състояние, нали? Искам да кажа, докторите нещо на бяха на ниво. Много пъти съм виждал в тях инициативата, как те сами искат да ти помогнат, но не им се дава отгоре. Не им се дава отгоре, само да ви кажа. Там, защото и те си подписват, разбира се, някакви договори, както ние. Всички сме си имат договори там и чрез тези договори се манипулира цялата работа.
Разбирате ли, смисъл, всеки един... Те е договор, дето са ви дали за 2 минути с 10 страници ами, и са ви казали дай че... Същия точно като нашия. Не, не, боря за теб. Да, да, ми... За... Само извиняй малко, само ще прекъсна. Нали всички, всички зрители, предполагамо, които имат 18, са били в, в, в телефонни оператори, мобилни оператори, като са сключвали договори или в банки. Всички знаят как им дават един топ с листи. Пълнен договор, им дават 2 минути да го нахвърлят и да го подпишат. И им казват, това е една формалност, това са едни банкови договори, подписваме, защото такъв е реда и така нататък. Това е същото, според мен също е се случило и в този случай. Не, горе-долу, да, горе-долу също, нали, има някаква, някаква прилика между тях. Но като цяло, нали ви казвам, лекарският екип е там и е готов да ви помогне, но ако му се каже, че не трябва да се прави това нещо и че този участник трябва да остане на, на терен, няма да, да му се помогне по нужния начин, да ви кажа честно, да ни разшат толкова много, ако ви се случи нещо на вас вътре, някой или нещо да има някакво по-сериозно отношение към вас. Не, напротив, мога да ви закара до болницата, имаше там случаи, други участници ги караха до болницата и просто нямаха търпение да ги върнат отново на дестинацията, която са или в хотела да ги затворят, разбира се, за няколко дена отново да ги затворят в хотел. 2-3 дена, примерно, а ти имаш някакво неразположение, дали ще е с стомах, дали ще е с кръст, дали ще е с усукан глезен, всеки различни травми получаваш там. Не мога да говоря от името на други участници сега. Не е културно от моя страна да, да споменаваме имена точно кои са били контузини, тъй като те си имат глава на раменети, както се изразява някои от участниците. Всеки си има глава на раменети и всеки се решава какво да прави и така нататък. Е, така и аз бих казал за тях. Ако искат те да излязат на лайв, да се споделят. Между другото срещнах подкрепа от много от участниците и от миналия сезон се свързаха с мен. Някои от участниците казаха, че са готови да ме подкрепят за това, което ще кажа, защото това е самата истина. И че наистина е време да се разбере всички, да разберат какво представлява всъщност това реалити. Не писал, че не трябва да бъдете предубедени, че ако влезете вътре всичко, което пише или всичко, което ви кажат, че е така, както ви го казват. Защото наистина много неща не са така, както ви ги казват. И това е, ви нищо не мога да направите вътре вече. Просто ти едни от всичките излъгани, които са били по форматите, за мен моята кауза е точно това. Аз искам просто трети сезон да няма. Искам просто да прекратят тези лъжи над нормални граждани, нормални хора, да, ги, да им казват, че вътре едва ли не е, това е неговия трамплин, това е едва ли не е шанса в живота му, само позитиви ще имаш от цялата работа и така нататък. И изведнъж ти като влезеш вътре, като нормален участник, да видиш колко много лъжи от тяхна страна има спрямо вас и колко много дискриминация. Просто само сега да брат, искам да кажа нещо. Предполагам, че те нагледат също или техни служители. Искам да ми кажа, че вече сме сигнализирали оригиналната продукция в Колумбия. Точно така. И очакваме да видим тяхното становище, какво мислят те за това, според мен, аз би го нарекал изнудване, тази покана за доброволно изпълнение за 100 000 лева, която е на същата стоеност, каквато е и голямата награда. Искаме да разберем какво мисли оригиналната продукция, която е копирана от Игри на волята и която е се излъчва в Колумбия. Която е дала лиценза да се излъчва. И сме подали официално писмо, преведено на испански език и очакваме техния отговор. Предполагаме, че няма да останат безучастни за такъв голям скандал, който за продукция, която използва и тяхното име. Така че ние сме решили да стигнем до края, щом те смятат да бъдат толкова безпардонни според мен и да искат 100 000 лева от Тодор, който е баща на 3 деца и не знам аз откъде ще намери 100 000 лева. Само да ви кажа 100 000 лева за 4 дни също. Да, но това ще го обсъдим след малко. Те има думи, примерно той е използвал, говорил е в лайфове и така нататък за преданието, има изрази, които са точкувани по 5 точки от договора и т.е. за една дума има примерно 30 000 неустойка. Което е абсурдно, защото
закон за задълженията на договорите е перфектно регулиран, има константна съдебна практика, която няма как да позволя такова отношение и то към физическо лице. Ако беше юридическо лице, тогава вече като професионален търговец, тогава вече нещата ще са малко по-различни. Но в случая той е физическо лице, участник в предаването и е закрилен от закона за защита на потребители и закона за задълженията и договорите. Така че няма как да се случат тези неща. На хората, които изпитват комплекси и злоба към Тодор, мога да им ги разочаровам, че това няма как да се случи. Най-вероятно е Тодор да ги осъди за причината средна телесна повреда към него. И най-вече противоправността, че ние не говорим за това, че той е поел от риска да участва в това предаване. Ние говорим за това, че те не са му дали възможност да направи информиран избор. Тоест той е имал можел да продължи, но те са били длъжни да му направят рентгеново изследване и той да има информация за състоянието си преди да продължи или да се откаже. Това, което те не са направили, е противоправността и непозволеното увреждане. Затова Тодор с удоволствие може да ги осъди. Не вярвам техния абсолютно незаконен договор, нищожен договор, с огромна част с нищожни разпоредби, да успеят да вземат не знам какво от това. Искам да чуете някои... А за неморалността няма какво да говорим. Това е абсолютно неморално. Една продукция да си иска да си изби наградния фонд и то пълния 100% от наградния фонд от участник. За който реално нищо не може. Да не забравя нещо да кажа, 100% ще забравя нещо да кажа в този един час, тъй като тези нещата са страшно много, мога да се сещам постоянно някакви неща, които нали, вътре на всички участници не ни харесваха като цяло много неща, но аз ще ви го кажа. Аз съм човек, който ще ви го кажа. Другите едва ли ще излезе някой пред камерата да го казва така както аз, но искам наистина всичко да кажа, да не забравя нещо като цяло. Това като цяло ми е най-важното. Искам да ви кажа още, че по време на пандемия, вътре в предаването, нито на стопанството, нито на реката имаше дезинфектант. Само да ви кажа. В къщата може би имаше там D36-та дезинфектант, но по никакъв начин не ни задължаваха да са чистим постоянно дезинфектант. Тоест не са спазвали никакви мерки от... Абсолютно никакви, да, разбира се, абсолютно никакви. Ивана дори се разболява последните няколко седмици, изписаха с доста тежка пневмония, спомням. Махнаха от играта поради лекарска забрана, наистина. Там вече ако бяха действали предупредително, наистина можеше да е фатално, но се радвам за тяхното благоразумие тогава в същия момент. Като цяло искам нали, много неща да ви кажа, но не мога да се сетя нещо да не забравям. Като цяло исках да ви обясня най-вече за договора, тъй като много коментари чувах по отношение на това, нали, ама ти си подписал договор и така нататък. Искам да чуете от юридическото лице какво представлява договор. Не съм юридическо лице, не съм фирма. Докторатурата е тук при... И диктактора. И диктактора и диктатура. Диктактора и диктатура. Искам да ви разкажа като по-компетентно лице, че няма как да бъде осъден този законзи, които са нищожни. Първо договора трябва да ни противоречи на закона, да ни го заобикаля и да ни противоречи на морала. Такъв е закон в България, Република България, така че никой договор не може да противоречи на закона и на морала. Особено пък неравностойните разпоредби по договора се тълкуват като една унищожаемост, тъй като те е изключен при неизгодни условия. А то е физическо лице и може да се позволи на това нещо. Така че според мен дори тази покана за доброволно изпълнение е пусната единствено с цел да Тодор да бъде сплашен, да му се затвори устата. Разбира се, виждате, че ефектът е нулев и ще продължава да бъде нулев, защото
объркаха човека. На тъна клет стъпи. Да, и паднаха в ледените води. Да. Но няма как Тодор да бъде осъден за, за разпоредби, които са изначално нищожни и противоречат на закона и го заобикалят. От друга страна, Тодор има абсолютно пълното право да осъди продукцията за, за причинените му вреди, средна телесна повреда има, щупена коса на стъпалото, въпреки договора, той е можел и той не е можел, той всъщност не е можел да го съди, не е можел да ги съди, ако те са му дали възможност да направи информиран избор. Тоест, те не са виновни за това, че се е причинил, но те са виновни за това, че той не е имал не са му дали възможност да бъде информиран за състоянието на кръка си. И въз основа на това знание, той да продължи или да не продължи. С удоволствие Тодор може да ги осъди за това. И освен това, че това, което беше тиражирано, че едва ли не толкова късно издадено съдебно медицинско удостоверение и после последствия, ако има дело, ще има и съдебно медицинска експертиза, със сигурност е валидна. Защото медицината е, може и да не е като математиката, но може да изчислява с приблизителна точност кога е станало нараняването с оглед на степента на вкостяване, степента на зарастване и така нататък. Това е един медицински специалист, с лекота може да го установи и е напълно доказуемо, тъй като има достатъчно съдебна практика по въпроса. Няма никакво значение, че е удостоверена по-късен етап. Може да се изчисли, тъй като Тодор е бил 2 месеца, не 2 месеца в преданието. 60 дена. Един медицински специалист може да изчисли с точност около 5-10 дена получаването на раняването. И няма как Тодор да е бил навънка и там да е получил нараняването си, защото тук говорим за 2 месеца. 2 месеца един медицински специалист може да установи с точно с 5, 10 до 15 дена. Така че това е напълно доказуемо, така че хората, които изпитват комплекси, злоба към Тодор, съжалявам, че трябва ги полея със студена вода. Искам множество съдебна практика, където са стигало дори и до осъдителни присъди в наказателни дела, такива ми съдебно-медицински удостоверения и съдебно-медицински експертизи, издадени много, много, много след процесното събитие. Това е напълно доказуем факт. Да. Извинявай, че се прекъсна. Искам също да ви кажа, че... Кой точно му беше накъл? Искам също да ви кажа, че много тигрите, примерно, са нагласени. Не, по този начин, примерно, Ивани и Иванка отиват на битка, примерно. И Иванка, понеже главна героиня, примерно казвам. Тези имена ги използвам напълно символично. В целия сценарий на цялата продукция и дават игра, която, примерно, Иванка да има много по-голям шанс срещу Иван. Разбирате ли? Да спечели. Примерно с някаква логическа, видяли се, че Иванка е добра логическите игри, а Иван е по-слаб на логическите игри. И слагат, примерно, някакво трасе, примерно да прескочиш нещо, да изкараш логическата игра от някъде и да я закараш до другаде и да я наредиш набързо. По пътя на логиката да подредиш някакъв пъзъл нещо. И знаят, примерно, че Иван се забави там и дава точно тази игра, примерно, за да може да Иванка да продължи напред и да си им продължи тяхния сценарий, да не им се разваля сценария по този начин. Това, което е според мен абсолютно грозно, тъй като всеки е влязъл вътре и иска да побеждава и да печели и да продължава напред с ясната... И да е честно. И да е честно, с ясната преценка, че нали, очаква игрите да са равностойни, нали, както за мъжете, така и за жените и всичко да е равноправно. Но винаги има едно задкулисие, което голяма част от участниците няма да го знаят, а една малка част от участниците ще го знаят. Което много противоречиво на договора, разбирате ли, смисъл, не може,
Най-малкото е несправедливо, несправедливо. Не може ли да има дискриминация между участниците? Уважително към подготовката на участниците. Тъй като ти си гледал в реалити шоу и трябва да си покажеш реалния профил, а ти вече като ти предложили, примерно да криеш нещо или да саботираш нещо, ти вече влизаш в роля. Това значи теб си ти предложили да изпълняваш роля в реалити предаване, разбирате ли? И там вече се променят нещата, разбирате ли? Тоест ти вече не си играч, ами си актьор. Ами ти вече не си играч, ами си актьор, точно така. Значи някои от участниците бяха актьори, не бяха играчи, то се лечеше от самолет и бяха добутени до финала заради тяхното актьорско майсторство. Разбирате ли, с помощта на продукцията. А може би поради шурба за нашки причини. Ама което е абсурдно, разбирате ли, ние влизаме в това предаване, за да примерим сили, т.е. тя знаела какво ще стане, аз не знам и тя да продължи напред, защото знаела. И това вече се обезсмисля, още там мога да разберете, че няма никакъв смисъл да се кандидатства за нещо, което примерно може би ще бъде да, че аз най-вече, най-грозно ми беше това, че всички гласуват на реката, а пък това мисичката, как се казва, че да е малката. Забравихме ми това, аз не помня. Забравихме това, дия вече стрича на Катя сестрата. Да. Тя всяка сутрин закуска, макуска, да не вземе да отслабне. Страшна работа! Голяма болка ще вземе да свали 1 кг. Е, стига ли, нали всички сте учили там да играете? Та, специално за Катя, мен, аз съм и фен, кефима, стабилно момиче, но сестра е на лицемерие, лично мое мнение, аз не ами, съм такива. Тя просто е приема тази роля, брат. Тя не е... Тя, но тя специално тази роля... Кача, тя според мен играеше роля, може би се надяваше да я харесат от някой театър. Да я вземат, сигурно тая мечтата да стане артистка или нещо такова. Но като цяло, като човек ми харесва, защото открит човек, всичко се казва, че няма лицемерия. Ебо. За Илана също мога да кажа, за Илана също мога да кажа, че що горе не е лицемерна. Да, но играеш роля, разбираш. Тя продукцията и беше задала роля, братле. Тя трябваше да крие при цялото време, че има сестра. Това не са тяхните реални профили в случая, разбираш смисъл. Тя вече излиза от своя собствен профил и влиза в една роля, която е представена на зрителя като неин профил, разбираш ли? И това я прави малко или много зависима към продукцията. Да, и да, с една крачка пред нас, другите участници. Така е, да, но аз не бих могъл да го изиграя. Аз нямаше да се съгласа. Трябва да си такъв човек, за да може да го направиш. Няма да споменавам кое име точно. Няма да споменавам един от участниците вътре, му го бяха предлагали този сценарий, обаче да го прави с брат. Няма да го казвам кое е момчето, защото не е коректно от моя страна да го споменавам момчето. Бяха му казали, ти имаш брат, искаш ли да се криете, двамата с брат си вътре и той отказа. Той каза, не, аз не искам да играя тази роля. Той ми каза лично, аз казах, брат, отказах. Аз не искам да влизам в тази роля. Разбираш, което е наистина едно адекватно и мъжко поведение, което не може аз да не съм интригант и да не съм лицемер и да вляза в някакъв сериал, в някакво реалити шоу и да ми дадат роля като лъжец, предател и лицемер. Това няма как да се случи. Просто ти трябва... За някои това са добродетели. Или са им платили някакви пари, не знам, може хронорарът. Някой може това да ви се гордеят с това. Но като цяло, да знаете, който кандидатства, ние ще направим всичко възможно този сезон, тази година, по принцип да не се излучи, тъй като... Нека, не чакайте, нека да не бъдем крайни. Да. Ако се излучи, да не се излучи от друг. Ако се излучи, поне да бъдат честни. Да бъдат честни. И надяваме се, след като сигнализирахме на оригиналната продукция в Колумбия, това нещо наистина да се случи. Да, това не е това голяма надежда. Но и наистина, Игри на волята е едно прекрасно предание, което възпитава воля. Но този турски сериал, който гледахме във втори сезон, наистина не. И най-вече, толкова гледано предание да възпитава ценности, като лицемерие, като подмолозно. Да, това го гледа толкова деца, това го гледа толкова деца. Интриганство, лъжа. Желание за победа на всяка цена, минаване през трупа на човека. Това не са според мен качества, които трябва да възпитава едно такова предаване.
Тодор го направиха на 200 стотинки, защото бил няколко пъти бил се изсмял на конкуренцията си, въпреки че аз лично съм гледал как и те ни бяха точно изсмялни. И те са бъзикали, те го изкараха, че той не уважава противници си по този начин. Аз според мен те просто са бяха комплексирали другите от него и бяха го нарочили да го нападат, но като най-силен играч. Искам, да да искам да ви кажем само, че ние ще направим всичко възможно да няма трети сезон, тъй като тази измама трябва да приключи. Или ако има трети сезон, трябва да го направят без сценарии, без интриги, вътре всички участници и да имат... И с други продуценти. Вътре други участници да имат равноправни права. Не единият да знае какво ще стане утре, а другият да не знае нищо. Това, е, това за мен не е правилно. Игрите да бъдат наистина по-тежки, да не се, да не, да не се уповава всичко в един пъзел, защото аз съм имал битка по 20 минути физическата част и по 3 часа, трите отбора, 3 часа решаваме пъзел. Това е, просто се обезмисля, обезмисля с всичко това, което сте го правили преди това. Е, последите се чуждестранните формати на Десафилто, да видите, че пъзели има, но те са едни съвсем логически, да ни обезмислят цялата игра преди това. Това бягане, това плуване, това гмуркане, прескачане и така нататък, катерене, купане. Има много елементи, които от един пъзъл се обезмисля всичко. Това беше също една част от продукцията, която примерно дава шанс на отбора, който е изостанал, да обърне матча. Но и кажа, дава... тези обрати за вас са много интересни. Дава и възможност за нагласеност. Естествено. Защото, примерно, да, няма да как да нагласиш, ако пуснеш двама в коридор да плуват и ако двамата са надъхани да плуват с всичка сила, няма как да го нагласиш това нещо. Но ако имаш пъзел и предварително си дал на този човек да го реши, не говорим по време на преданието, преди самото влизане в сезона, в игрите, ако си ги дал всички възможни пъзели, които ще се дадат по време на игрите и те са играни 10 пъти от участниците и после по време на сезона се пуснат същите пъзели, разбира се, че ще гръкачават веднага. Не казвам нищо, защото аз не съм свидетел, за мен не можем да го докажем това нещо, но аз също имам, съм човек, имам право на лично мнение и за мен това е една вратичка за нагласене. Ако не и само, ако не и реално нагласене, което аз, както казвам, не мога да го твърдя, тъй като не съм бил там, не мога и да го потвърдя като доказан факт. Но дава такава възможност. Дава такава огромна възможност, защото, отново повтарям, няма как да нагласите, примерно, двама бойци да се борят, да бягат. Ако двамата бягат със всичка сила, няма как това нещо предварително да се нагласи, освен ако не му отрежи крака на единия, примерно. А пък когато има пъзели, ако предварително са решавани пъзели, същите пъзели са гледани, давам една теория, даваме една хипотеза, която това не сме сигурни, Да, аз казвам като хипотеза, това е хипотеза. Ако предварително, да кажем, вие сте много близък до продукцията или майка ви, или баща ви, има някаква шуробаженащина, и преди да влиете в продукцията ви дадат всички възможни пъзели да ги изрешите 5-10 пъти, после като влиете в продукцията, ще ги решавате без да ги гледате. Ето, това е една възможност. Не казвам, че е станало така, но видях как се решават с пъзели без да гледат. Брат, давай, разказвай, ако имаш нещо още, ако не, може да отговорим като някакъв коментар, ако има смисъл. Като цяло исках най-вече нашата кауза е просто тази лъжа да не се предава по-нататък, защото доколкото се свързаха с мен някои участници от първия сезон, първия сезон е бил абсолютно по същия начин манипулиран и даже много по-грозно манипулиран е бил, тъй като там е имало вод и така нататък. Там пък направо нямам думи да го опиша колко манипулиране. Там просто Иля не трябва да се спечели, защото не знам защо. Да, като цяло това не съм бил там, не съм наясно. Но се свързаха с мен на някои от участъци с първия сезон и казаха, да, така е, всичко, което казваш, това е истина. И аз казвам, да, аз нямам моята кауза е такива предания с така огромна гледаемост да ни възпитават зрителите си, лицемерие, подмолност, предателство, интриганство, победа на всяка цена и така нататък. Това е моята кауза. Ще го качим лайпа, няма проблем.
ако има, чакай нещо да се сеча, ако съм се записал, да съм забрал. Да, сега как протича физическата част, съвсем нормално, съвсем нормално протича. Имате плуване 200 метра, 300, имате после лицеви упори, планк, да, коремни преси да стоите и на планк да стоите. Това е нищо, кой знае колко сложно няма кастинга. Не си мислете, че физическата част е някаква много трудна или пък някой малко по-подготвен няма да го издържи и така нататък. Всеки нормално, в нормална физическа форма, който е, би го издържал този кастинг. Но участниците, имайте предвид, участниците се избират още от анкетните карти, които се попълват в интернет. Още оттам са избрани участниците. На кастингите после вече те въвикат като формалност. Но вие, които са избрани, са избрани още докато пуснете самата анкета. Само това да кажа. Ако имате въпроси, сега е времето да ги зададете, но с оговорката да са смислени, да са възпитано и интелигентно зададени. За битката с сестрите, тук имаш един въпрос, мога да ви кажа само, че това просто си беше тяхната битка, това не беше моята битка, то се видя. Бяха ми казани правилата по съвсем различен начин на мен. Бяха ми казани, че трябва да боря само от моята страна от на щанда плодовете. И после към 9-8-9 минута видях, че сами Димо е, може да че го пусне, че то ще го има в интернет. Димо ми каза, брои всичко, което виждаш на щанда. Аз дори тогава се обърнах и му казах, сега ли се казва това нещо. Нали, това е изрязано, аз се дава само като се хващам за главата. Това го има в интернет, дадения епизод точно, може да го видите. И аз почнах да си броя целият щанд, нали? Тогава вече ми се каза. Те вече бяха, сестрите бяха вече на пъзела, бяха стигнали до пъзелите, макар че този пъзел въобще не трябваше да е там. Като цяло, след окопа, вече там не трябваше да има пъзел, трябваше просто да има едно топче, но те бяха сложили пъзел, естествено не знам защо, нали, както и да е. Евентуално ако вървим рамо до рамо, те да имат, нали, една крачка пред една пред мен, защото са добри на пъзелите, нали, все пак. И да може да си ги решали предварително. Да може да... Не, целта беше да отпадна аз като цяло. Тогава аз още преди да отим на битката, знаех, че аз ще отпадна. Като цяло бях уверен, бях надъхан като цяло, не показвах, че ще се предам или по никакъв начин, но така ми се беше почушнало и там зад колисно, че просто така е направена битката, че аз трябва да си отида този път. И това е, просто го бях приел. Нищо, кой знае колко фатално не е. Колко фатално, аз не пука въобще, че съм паднал от две момичета, напротив. Те го изкараха, че това, че било най-големия страх. Те го изкараха едва ли, че това е било най-големия страх, дрън. Това са глупости, това ако на мен, ако това ме е страха, аз нямам място там като цяло. Разбирате ли? Аз ако това ще ми е страха на мен, аз какво ще правя там въобще? Аз въобще там не ми е място, значи, като цяло. Иван от Рибарите, защо напусна ванката? Напусна поради контузия, много тежка контузия имаше момчето и той. Дори тук скоро се бяхме чули, още не има неразположение. И те го изкараха, видяхте как го изкараха, че едва ли не е най-слабия, най-какъв бил, дори колкото и да си голям, може да се пречупиш волята ти. Глупости на търкалета, момчето беше наистина много зле. Момчето му скрампираше цялото тяло от кръст, има някаква контузия на кръста. Не съм запознат точно каква е, но имаше си проблем на кръста и можеш да го кажат все нормално, момчето просто се контузи, не може да продължи и така нататък. А не да го изкарват, изкараха го едва ли не, че е някакъв слаб и се отказал, дрън. Пълни глупости като цяло. Защо Майя напусна предаването, без да кажа защо? Майчето, между другото, напусна предаването, може би с най-тежка диагноза. Няма да ви споделям диагнозата, но въобще не беше добре на работата. Наистина много тежка диагноза изписаха на момичето и в момента още си има дори доста неразположение си има момичето заради нанесените телесни вреди от страна на цялата организация на предаването. И сега нямам, не е коректно от моя страна да говоря от нейно име, иначе знам всичко за какво става въпрос и така нататък. Лежава в болницата момичето, така нататък.
после се е затворили в хотела, държали се общо взето не много добре с нея като цяло след напускането й. И естествено на вас не ви се каза защо, защото издънката на продукцията, как бихме коментирали издънката на продукцията с пъзел. Аз само ще задам този въпрос. Ето тук видях едно нещо на пъзел. Значи аз... Това става въпрос за битката между него и Владко, да. Владо, където ти го елиминира и където те ти казват, ти нареди пъзела, нали, с две купчета, които бяха на грешно място и този водещия потвърди, че това е пъзел. Да. Значи аз мисля, сега като го гледах и като видяхме, че е грешен пъзел, аз сега разбрах, когато го гледах, между другото, тук при няколко месеца, като гледах битката, тогава разбрах, че грешно. Грешно като гледа. Естествено, да. Тогава разбрах, че съм го наредил грешно. Аз до този момент си мислех, че съм го наредил правилно. Къде аз знам, че съм го наредил грешно. И сега като стоя, като гледам между другото, си мисля, че между другото може и нарочно да са го направили това нещо, тъй като... Сел да те дискредитират. Те да се да дискредитират. Защото веднага излезе в всички медии, дори включително и те, че напреден пъзел. Грешно. Разбира се. Че ми грешно, че аз съм бил мамил и така нататък. Какво общо има Тодор с това, ако те бяха му казали, че това не е наредено правилно, той ще да се го нареди, но неговия конкурент беше, мисля, че на първия ред и беше със сигурност Тодор пак ще да го победи. Но просто трябваше, според мен, да се дискредитира победата му. Разбира се, Владко е едно много стабилно момче, което аз много уважавам. Има изключителни качества, организационни качества, качества на лидер, така че с цялото ми уважение към него. Няма ли... Тук имаше един въпрос, няма ли възможност да съберем всичките участници да не виселим, но аз не мога да говоря от името на другите, както ви казвам. Не всички са като нас! Всички са като нас, съжалявам. Както казват някои от участниците, както казват, всеки си има глава на раменици. И трябва сам да си предприема нещата. Значи аз съм им казал, всички знаят, че аз вече имам доброволен иск, че ще се водят някакви дела и така нататък. Всички го знаят това нещо от участниците. Значи никой не се е свързал с мен, никой не е... Само някои от участниците от предния сезон се свързаха с мен и наистина благоволиха и ми предложиха тяхната си помощ, че могат да потвърдят думите ми и така нататък. Нали, по-нататък може би ще ги споделява в някои истории. Сега няма да ги споделям тук на лайв. Но от тази годишния формат никой не се е свързал с мен и не ми е казал, че иска да се коалира с мен или така нататък. Само, може би, мога да го кажа това нещо за Христа. Христа, може би, има някакъв шанс да се коалира с мен и има някакво желание въобще да прави нещо с мен. Но за другите участници, по никакъв повод никой не се е свързал с мен да ми каже, че иска да сме заедно и така нататък. А и аз нямам намерение да карам никой на сила. Всеки си има глава на мене, ти му учиш само какво да прави. Нямам намерение да карам всеки. Така е някой друг въпрос. Ако имате въпроси, както ви казах, ако са смислени, ако са задани... Колко ли си успях да направя кастинга? Около стотина направих. 95 нещо. И те просто бяха, преди това бяха вече паднали всичките и ма спряха и мен. Аз станах последен. Първи станах на лицевите опори от нашата група. Там, но като цяло това не е нищо трудно, въобще не го мислете това за кастинга, за физическата част, ако тренирате въобще или нещо, въобще не го мислете това за физическата част. Мислете вътре дали ще е така, както ви се казва или въобще няма да има нищо общо с това, което ви се казва. Чакай да видим някой интересен въпрос, който мога да вида. Така. Николай, какво чакай да го само? Някой интересен въпрос, за да не можеш да речи към Тодор в момента, но да е смислен. На реката не са ни хранили тайно. Тодор, кажи Николай. Ники,
за битката с на Николай или какво да кажа, Ники. Ники, аз нямах шанса да бъде фероплеми с Ники, само така отстрани на арената, каквото сме видяли. Много готно. Много голямо лице. Да, забавен, много свясно момче, забавно. За битката му там с Катя не знам какво се е случило точно. Не съм бил там, нали, като цяло. Мога да говоря за битки, които знам със сигурност какво се е случило. Там за битката с Катя не съм сигурен, т.е. защо точно се отказа, какво се е случило, не съм наясно. Точно не съм, нали? Любовни драми е нямало вътре, само да ви кажа, тук имаше някакъв въпрос. Имало ли някакви любовни драми? Не, те като цяло питат момчета, те момчета. Като цяло. Еми, нещо да ни пропусна да ви кажа, тъй като малко го удължихме лайфа с половин час. Симонка нямаше на реката, между другото, да, тук ми излезе един въпрос за Симонка, да врех. Симонка, между другото, я нямаше на реката и мога да ви кажа защо, тъй като бяха предната вечер, бяха ни дали развалено рис на резиденцията, ни бяха дали. Между другото, за тази реплика с разваления рис, когато я бях казал на предния лайф, едната ми глоба е заради това, че съм ви казал, че на резиденцията ни били дали развалено рис. Едната ми глоба е това. Така, бяха и дали развалено рис и не, те бяха ни дали на всички развалено рис. И тези, които не го ярахме, нямаше нищо на корема, но тя си хапна и тъй като бяхме гладни, естествено се яде, на другия ден сменяш дестинацията, трябва да хапнеш нещо. И получи много голямо разстройство на корема и беше прекарал около 2-3 дена в болницата на системи и дойде доста изнемощава, между другото. На битката с Исус Христос беше много изнемощава. Ево за волята, която показа тогава. Не, нямам да давам 100 000 лева на игри на волята, защото съм отпаднал, ами защото съм казал в лайв, че няма охрана, значи 100 000 лева имам да давам, знаете защо? А чакай, ти нямаш да ги даваш. Даре, нещо са объркали, никой няма. Чакай не... само секунда да им обясня аз. Значи той няма да дава. Това, че някои са сънували, са сложили под възглавницата някаква жалба и си помислили, че устранта ще някой ще дойде да ги награди за 100 000 лева. Това са съвсем различни неща. Илюзиите и действителността са две много различни неща. Мечти, че са безплатни, може да си мечтай колко си иска, че ще получи 100 000 лева или ще го осъди за 100 000 лева. Да. Значи първо, аз съм убеден, че той не му се иска да заведе дело, защото накрая ще ни плаща и разноски на всички това. Защото ще им загуби делото. А на точно обратното, Тодор, аз го съветвам и ще настоявам, въпреки че той не иска, защото той е машкар, но аз ще настоявам той да заведе дело, да ги осъдим тези, които смятам, че са били некоректни. Да, значи този иск, който е направен, да ни казвам така 300 хиляди. То не е иск дори, то това е някаква покана за доброволно изпълнение. Димек, цялата работа е да го сплашат. Вижте, искаме ти 100 хиляди и аз затваря устата. Да. Те никога няма съд в света, който ще осъди възоснова на такъв договор, който е абсолютно нищожен. Който между другото аз ще го публикува. Да видите за какво става. И той няма да виж, дава, има хора, които мечтаят, че ще им зададат и накрая те ще се пръкнат в джоба и ще дадат на него. Нямам да давам, но така както са го чели по медиите, че аз едва ли не ще ме съдят за 100 000 лева. И чакай само секунда, и глоба, били му сложили глоба, извинявайте, тази продукция или каквото и да е това. Това е някаква държавна институция ли? Глоба е някаква общинска институция. Мафиоти. Това е някаква, не знам, някой кой ми е делегирал такава власт на тези, че да слагат глоби. Ви мафиоти ли си? Те са държавна институция. Те налагат глоби.
Стига. Как така ще налагат глоби? Те не могат да налагат глоби. Те могат да искат и аз искам. Да, Майами аз искам било. Цялото им искане, знаете ли заради за какво? Защото, примерно съм казал, че на резиденцията няма охрана. 10 000 глоба. Разбирате ли? После другата реплика е. Това е неустойка. 10 000 неустойка. Другата реплика е защо примерно съм посочил емблемата на телевизията, която го излъчва предаването, с пръст. Съм бил посочил емблемата с пръст в лайфа, 20 000 глобата, разбирате ли? За другата реплика, примерно... Светни глоби, това не устои. Да, така го казвам. Те си помислят, че наистина глоба ти са... Няма. Каква глоба, бе, хора? Наясно ли си, кой може да налага административни наказания? Закон за административни нарушения и наказания, единствено държавни и общински органи могат да налагат такива глоби, когато са предвидени в закон. Как така някакви си частни лица или търговски дружества могат да налагат глоби? Това е абсурдно. Те могат да искат неустойка. И аз искам била в Майами, но няма кой да ми я даде. Ще си я сънувам билата в Майами, както и те си сънуват неустойката от 100 000 лева. Значи тази неустойка просто е безумие, разбирате ли, за нещо, което съм го правил. Цялата работа е сплашване. Всичко да цялата истината... работа е да го сплашва. Но видяхте, че те предизвикат точно обратния ефект. Да се опитат, ако искат още един път да го сплашат, пак ще предизвикат още по-обратен ефект. Абе, няма какво се сплашваме като цяло. Бе, няма как да се оплашваме, защото не ме е страх. Просто ти е пълна, какво да обяснявам? Ви сами виждате, че щом има такива искания, значи колко са нищожни, колко са ниски с земята тези хора, разбирате ли? Смисъл, аз, който имах право още от самото начало, като разбрах, че ме е счупен крака да си ги осъдя, не го направих, а те заради някакви мои реплики, които съм казал на лайв, и то истини, искат някакви неустойки, доброволно аз да им пратя. Доброволно да ги изкарам от задния си джоб и да ми дам 100 000. Че аз да не съм Рокфелер, не съм милионер. Чакай малко, те пари... първо трябва да има основание да ги искат тия парите. Той е смешна работа. Това е страстна излагация. Аз очаквам във най-скоро време да получа отговора от оригиналната продукция в Колумбия. Да видим те какво мислят за продукция, която използва тяхното име и се излъчва по националната телевизия за това искане за 100 000 лева към участник. Очакваме и ще го публикуваме и сме доста така амбицирани да направим много голям скандал, защото такива хора, които според мен, това се е чист рекет според мен, нямат работа да пускат продукции тон по национални телевизии, на които ние сме делегирали на националния си ефир. Значи хладилника изглежда пълен, тук пише някъде, хладилника изглежда пълен, значи хладилника изглежда пълен само като примерно байки ряк вечерта е донесъл десертите вече, десерта го е донесъл и са го сложили в хладилника, вътре има фанти, коли и така нататък и те отварят хладилника и правят един кадър как вътре има тортички, фанти, коли и така нататък и на вас ви изглежда, че е супер пълен, наистина така изглеждаш по телевизора, аз като го гледах. Виках даже на жена ми, викам, брие, ти много пълен хладилник, къде го изкараха, аз там не го видях. Къде го изкараха този хладилник? Наистина, по телевизора изглежда, наистина, че хладилника гърми от храна и от пиене. Ама въобще не е така, само да ви кажа, въобще. Виж, има тук интересен въпрос, който ние вече му отговорихме, но т.е. тук ще мога да бъдем подробни. Тодор е от кои предавания получи покана за участие, след като приключи с Игри на волята и какво случи, че на дадения интервю за Игри на волята. Какво се случи? Разкажи. Какво се случи? Че... Просто го поканиха. Какво се случи? Поканиха го да дава интервю на запис. Няма смисъл да го... Тъпалим само едно и също. Живи и здрави, защото не съм поканили. Аз имам достатъчно аудитория тук. Моите фенове, моите не фенове също могат да ме гледат. Не е проблем. Достатъчно поле за изява имам инстаграма. Твоите всички страници, които ме излъчваш, YouTube канала ти. Насякъде мога да го пуснем, така че значи, поле за изява имам. Не ми трябва тяхните предавания като цяло, да ми казват какво да казвам ти и така нататък. Аз искам да ви кажа нещата както... Е, той ви говори за пъзела с Вали. Ако върнете назад, няма смисъл да се повтаряме. Задайте нови въпроси. Който сега се включва да се върне назад, ако нещо не сме отговорили тогава, няма смисъл да се повтаряме едно и също. Разказахме ви за пъзела с Вали, че грешка на продукцията и става въпрос за две купчета, които Вали беше на първия ред. Тъй, че дори да беше
дори да бага му кали, че ние е пренареден правилно, той ще да пренареди две купчета и нямаше пак да загуби отгоре. Така е, че Пламен, това е смешно. Пламенчо, получавам въпрос, защо Пламен напусна. Пламенчо напусна, искаш ли да кажа защо? Янко Михайлов, ликах си там, със пише си, когато следващата дума започва с С или З. Влади се пише с главна буква. Моля ни грамотни коментари, нека все пак, моля ли се, някакво ниво да спазваме тук, защото ми е умръзнал от плоскоземци и от неграмотни хора. Ако сте грамотен, тогава пишете коментар, ако не сте, ако сте неграмотен, оставите да комуникирате само гласно. Тук имаше един въпрос за Пламен, защо напуска Пламен, защо Пламен начин напусна, само да ви кажа, защото излезе най-умен от всички, аз ще ви кажа помежду другото. Значи ни вътре може би го нарежали така и така, обаче той излезе наистина доста хитро и доста умно момче, защото той усети нещата. Да, брат, ти имаш някакъв пръза в това ли той се тръгна? Аз нямам никаква пръза, единствено това, което се случи на арената, там той, когато се изпусна нервите и така нататък, но той не напусна заради това. Той напусна, защото усети каква манипулация е вътре и каква театрална пиеса трябва да играеш, за да можеш ти да спечелиш, примерно, ако искаш. Ако си истински, или ако примерно не се харесаш, не ти харесат профила, продукцията или продуцентите, ти няма да спечелиш. Само да ви кажа. Не е важно какъв сте всъщност, а важното е как са, дали са харесате на продуцентите и на тези, които там се застоят зад колисето, не знаете. Трябва вътре да си гъвкав и да играеш според тяхната свирка, иначе няма да спечелиш просто. Мога да съдите по победителите от двата сезона как са играли и така нататък. И вие да си направите преценката. Наистина и двамата според мен имаха качествата и така нататък, но профилите, които са им направени на тях, нямат нищо общо с другите профили на другите участници. Примерно. И така, малко удължихме лайфа, имахте ли? Всъщност храна на ръката не. Така. Гледам някакви интересни въпроси, но те повечето общо взето са. Рибарите бягат две седмици без храна наистина. Това ниче е невъзможно, това е напълно възможно. И затова някои от участниците получиха наистина доста тежки усложнения на организма. Сега няма да казвам имена пак, не ми е удобно така да казвам, но някои от участниците наистина заради глада си получиха доста гадни заболявания, които им се отразиха и се наложи да напуснат предаването. Точно специално заради този глад, да. Наистина, две седмици бяха без грам храна. Колкото и невъзможно да ви се струва. Това е. Еми, маняци, мисля, че каквото успях ви казах, ще гледам да ви казвам пак, ще ви държа в течение, какво се случва с... И аз ще ви държа в течение с отговора на колумбийската продукция. Да, с отговора на колумбийската продукция ще ви държа на течение. Ако има още нещо за казване, ще направим пак лайв. Просто ни правя сутрешен блок с Тошко на кафе, който ви обещах, тъй като нямам ангажиран съм, наистина имам работа. Няма как да се ангажирам всяка сутрин да го правя това нещо. Но при нужда, така както сега примерно, при нужда веднага пак ще ви направя един лайв. Значи по-важните неща ви ги казах, нали, като цяло повечето неща, които ви кажат, че са така, наистина не се случват по този начин, да знаете. За бъдещите участници, които решават да участват, да знаете, че това, което ви се каже, че ще е така, няма да е точно така. И нещо друго исках да ви кажа за договора, наистина най-важното, което забравих, е, че примерно в договора ни никъде не пишеше вътре, че има дива река, че няма рибарска колиба, вътре пише, че има див плаж в договора, пише, че има рибарска колиба. То всъщност, като влязахме вътре, нито рибарска колиба имаше, нито див плаж. Имаше дива река,
И а по договора какво бяхте за това? По договора, за рибаря, по договора си беше славяни, траки и прабългари. Див плаш, рибарска колиба и резиденция. Това пишеш по договора, че това са дестинациите. И ти като влезеш вътре, разбира се, очакваш да срещнеш тези дестинации. Но ти като влезеш вътре, те ти казват, че вие сте ловци, другите са рибари, а третите са зачвари. И въобще няма дива река, въобще няма див плаш, а има дива река, въобще няма рибарска колиба, а има стопанство. И вече резиденцията, тя си е само една, резиденция си има. Резиденцията не бяха изменили като дестинация. Но други две дестинации бяха тотално сменени, което пак е една измама по самия договор, който, примерно, всеки, който би прочел дива река, може би би се отказал, разбира се, защото дива река няма нищо общо с дива. Аз съм сигурен, че ще си последния човек, който ще се оплаква от това, но въпросът е за лъжата. Не съм оплаквал, да, въпросът е за честността, точно така. Въпросът е за честността, за това, че примерно те не са ти го казали преди това, че въобще няма да е такъв сценария, че въобще... Че се чувстваш излъган, измамен. Естествено, ти още като влезеш и като ти сменят имената, ти вече усещаш, че това, което си го чул в договора, това въобще не е вярно. Че те не са чувстват явно въобще обързани с това. Те те пращат на някакво място, което ти въобще не си запознат, че ще отидеш там, разбираш ли? Това за мен е пълна лъжа, пълна измама спрямо нас. Пълна манипулация спрямо нас, разбирате ли? Защото ти влиза с едни очаквания, а разбираш друго. Ама това така, да сега ви разясних някои неща, да ни продължаваме лайва, че го направих наистина 2 часа. Въобще ние нямах намерение на 2 часа. Да, наистина стана 2 часа, колкото се заканихме. Исках да е 1 час, но така се проточиха нещата. Ние нищо лошо не сме направили. Просто искахме да ви отворим очите. Много значи, поздрави на Джерри, ако нагледа. Джерка, много поздрави, Вайска. Всичките от игрите, по-дърви манечета, е това диктатурата, за която говори. Голям фен съм. Да. И всички участници, които бяхме вътре, знаете, че съм прав, знаете, че казвам истината, не очаквам вашата подкрепа, разбира се, никой не е длъжен да го прави, всеки си има глава равените, както обичат да казват някои от участниците. Така че аз значи, си имам моята глава. Значи, харесвате ни, това са фактите. Аз си имам моята глава и си я нося. Така че, респект за всички, които бяха на лайфа. Наистина доста хора качихме пълно време, писахме до 800. Респект, този лайф ще го споделя и ще го оставя всички да го гледат, както предния, да разберат горе-долу за какво става въпрос. Нали, това е нещата, които се сетих наистина да ви кажа, защото можех наистина много повече неща да изчекам от, да не казвам откъде. Но не дека да не бъдем условни, за да бъдем бъде толкова... правилно разбрани. Да, правилно разбрани. Исках горе-долу... Но това, което искаме да стъкнем в момента е, че Тодор не е тук да се оплаква. Той знае в кой е влязал, напротив, аз но искам... той иска да каже, че това не е начина да бъде лъган и мамен по този начин. Аз искам да кажа, че и други, значи това цялото нещо го прави единствено и само заради това, че не искам други нормални хора, спортисти, атлети, които влизат с едни убеждения да бъдат измамени, както ние бяхме измамени, разбирате ли, смисъл. Всичко е една измама вътре, че е толкова лъскаво, че е така, че е такава трибуна за изява. И ще има честни игри. Тоест, значи, подготовката да, ви може да отиде на вятъра. Да, че всичко е измама, разбирате ли? Смисъл, ти отиваш с нагласата, че ще победиш в тази игра, обаче те примерно така могат да нагласят играта, че вие да загубите. Разбирате ли? Както примерно едната дъска, така и така не се изровли там, когато робихме дъските от земята, едната дъска така и не се изровли от наша страна. Естествено, тя беше заровена в полето на жатварите, които никой от нас няма да отиде в полето на жатварите да го... Ами давам ви просто един пример, че може да се направи така, че да загубите, колкото и да сте подготвени, което също не е правилно. Значи в Колбисто ни Сафио, колкото и серии да съм гледал, значи просто игрите им са уникални, разбирате ли, смисъл... Ние сме приложили към писмото и към видеозаписи от игрите, точно за които говорим смятаме, и които смятаме, че са нечестни. Ще очакваме тяхното становище на оригиналната продукция, да видим те какво мислят за българското предаване. Общо взето, не очаквайте много тежки игри, ако решите да кандидатствате, решавайте повече пъзели, правите повече логически задачи, защото там е ключът. Разбирате ли, физиката е
просто отгоре, отгоре, аз ви казвам. А ако случайно имат на някой техен човек, който трябва да се лансира, те могат да му дадат пъзелите предварително, така че 500 000 пъзели да играете, да ви решавате, пак ще загубите, защото хората може да са ги играли предварително и да ги нагласите. Да, ако решите да участвате, може да го направите единствено и само да ви дават малко по телевизора, да ви изкарат някакъв профил, какъвто си решат те, дали ще е негативен, дали ще е позитивен, те си решават, разбира се, ти не знаеш. До момента, в който ни излезеш или почнеш да го гледаш. Но ако не си съгласен с теб, бъди сигурен, че ще е негативен, поне според мен. Естествено, естествено. Ако нещо им опираш, няма да си добре дошъл. Пожелавам ви лека вечер на вас, всичко, приятели. Надявам се да съм ви просветлил за малко. И това, което аз ще завърша е, че Тодор няма да даде 100 000, няма да бъде осъден за 100 000, той няма да дават 100 000, не е глобен 100 000, има хора, които са сънували, имат някакви техни мечти да получат 100 000 от Тодор, да ги вземат от деца, от трети му деца, но това няма как да се случи, защото просто няма как да се случи, защото мечтите и сънищата са нещо различно от действителността. И аз вчера сънувах, че имам било в Майами, но събудих няма. Пожелавам ви лека вечер, приятели. Всичко добро, приятели. Всичко добро. Обичам ви и бъдете по-добри винаги. Не правете интриги. Да, не бъдете лицемерни, не правете интриги. Не лъжете, това е най-долно. Бъдете честно. Да, тук е ентър.